Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Трябва ли ни регулация за новините в социалните мрежи? Какво показва спорът в Австралия, ще научите след малко. Ще ви информираме и как ще пътуваме в Гърция това лято в условията на световната пандемия. Но най-напред вижте новините от деня, събрани от Ива Стойко. Броя на починалите от COVID-19 в Съединените щати надхвърли 500 000 души. 28 милиона са потвърдените случаи. Починалите в страната са 19% от всички жертви на пандемията в света. Президентът Джо Байден обяви 5-дневен траур в памет на загубилите битката с коронавируса. Знамената на всички федерални сгради ще бъдат спуснати наполовина. В Белия дом се проведе възпоменателна церемония. В обръщение президентът Байден призова за обединение и дисциплина. За една година повече американци загубиха живота си в тази пандемия, отколкото през Първата световна война, Втората световна война и Виетнамската война взети заедно. Призовавам всички американци да помнят, но и да действаме, да останем бдителни, да пазим социална дистанция, да носим маски и да се вакцинирате, когато дойде вашия ред. Словакия се превръща в критична точка в разпространението на коронавируса в Европа. През последните дни там има по 100 смъртни случая на ден, което е и най-високата стойност в света спрямо броя на населението. От неделя в Словакия има около 3700 пациенти в болница с потвърден коронавирус. Словашкият външен министър определи ситуацията в родината си като трагична. Чрез механизма за гражданска защита на Евросъюза, Словакия вече поиска 10 лекари и 25 медицински сестри от чужбина. Чехия става задължително носенето на маски с по-висока защита или две хирургически маски една върху друга. Хората ще трябва да са с маска на оживени места като магазини, обществен транспорт, болници. Новите изисквания влизат в сила от четвъртък. Здравните власти ги наложиха заради влошената епидемиологична обстановка в страната. През вчерашния ден в Чехия бяха регистрирани повече от 11 000 нови случая на COVID-19, което е значително повече в сравнение с предходната седмица. Съединените щати е задържана съпругата на известния мексикански наркобарон Ел Чапо Ема. Тя е заподозряна в участие в международен трафик на наркотици. 31-годишната Ема е обвинена още, че се опитала да уреди бягството на съпруга си от затвор в Мексико. Той беше осъден през 2019 година от американски съд на доживотен затвор. Очаква се съпругата на Ел Чапо да се яви дистанционно пред съда във Вашингтон. В Гърция фериботите са блокирани от стачка на моряците и пристанищните работници. Те твърдят, че не са получили нито евро помощи за пандемията, а от Министерството на търговския флот съобщават за отпуснати 67 милиона евро в помощ на корабоплаването. С повече подробности на скайп линията ни сега е кореспондентът на Българското национално радио в Атина Катя Пеева. Привет, Катя! До кога ще продължи стачката? Създава ли тя сериозни транспортни проблеми в Гърция? Добър вечер! Както всяка стачка в транспорта, естествено, че има сериозни проблеми и то в морския транспорт. Гърция е страна с над 200 острова и това е голям проблем за гърците. Стачката е 48 часова. Тя започна в полунощ днес и ще приключи утре в 24 часа. Това означава два дни, че островите остават без фериботна връзка. Същевременно е и голям проблем за бизнеса. Загубите са много, защото всякакъв вид плавателни съдове остават на котва, включително и товарните кораби, което също е голям проблем. Но от друга страна пък синдикатите съобщават, че те имат пълно право да протестират, защото няма споразумение с правителството, а темите, проблемите са много. Моряците настояват за по-добри пенсии, за по-високо заплащане, договори, за трудовите договори да се променят. Обвиняват, че правителството по някакъв начин помага на собствениците на кораби, на големите компании, а не на работниците. Но както и да е, стачката трябва по някакъв начин да задълбочи диалога между Министерството на търговския флот и моряците, защото морският транспорт за Гърция е много важен. Безспорно, пандемията създаде проблеми навсякъде. Как ще пътуваме това лято до Гърция? Започна ли вече подготовката за туристическия сезон? Вижте, да. Подготовката за туристическия сезон започна с една много силна рекламна кампания на гърците, която гръцкото министерство по туризма ще продължи този път 8 месеца, вместо 3 месеца. От друга страна,
започнаха да съобщават собствениците на големи вериги от хотели, които миналата година въобще не отвориха, че вече започват подготовка за отваряне на хотелите, което означава, съобщават също, че макар и бавно и постепенно, но започват да получават резервации за това лято. Това е много важно, което означава, че има някакво развижване на туристическия пазар. Защото знаете, че всичко в Гърция се прави в името на туризма. Това, което за сега не е уточнено съвсем, но дава индикации министъра на туризма Теохарис в много интервюта за чужди медии, за гръцките медии и това, че Атина очаква някакво решение от страна на Брюксел, по-точно споразумение на всички страни в Европейския съюз за признаване на този сертификат, паспорт или както ще бъде наречен за вакцинираните, което да им осигури зелен коридор за бързо преминаване на границата. От друга страна, правителството непрекъснато информира, че това няма да... Ако турист не е вакциниран, той има друга възможност да влезе в Гърция и да почива. Това е именно с отрицателен PCR тест. Благодаря ти, Катя. И надявам се да имаме повече възможност за почивки това лято. Фейсбук възстановява новинарското съдържание за потребителите си в Австралия. Компанията се е споразумяла с правителството на страната за някои промени в новия медиен закон, според който социалните мрежи трябва да започнат да плащат на традиционните медии за разпространението на новини. Ще се превърне ли този случай в катализатор на глобални промени в регулацията на технологичните гиганти и дали те са на път да изгубят своя монопол? По темата ще разговаряме сега с Джейсън Мърфи, преподавател по журналистика и комуникации в Американския университет Благоевград. Повечето големи отрасли в света са обект на регулиране. Смятате ли, че е необходимо да се наложи повече отчетност на големите технологични фирми? Бих взял радиото като пример. То се появява през 20-те години на миналия век и първоначално се използва за съобщения между корабите, но правителствата веднага разбират огромното му влияние или телевизията през 50-те години. Така че тези нови технологии са много влиятелни. Сега средата е различна. Фейсбук и другите технологични фирми твърдят, че те са технологични, а не медийни фирми. Но виждаме, че въздействието им е огромно. Променят се стопанските модели, виждаме влиянието им върху изборите през 16-та година, фалшиви новини, реклами към целеви групи, огромно влияние. Така че в миналото имаше опит за регулиране, но може би ще стане сега. Какъв според вас е ефекта на социалните мрежи върху медиите? Как се отразиха върху качеството на журналистиката? Моделът в журналистиката се промени драматично през последните 10 години. Това трябва да го кажем. И има почтени журналисти, почтени фирми, медии, които се опитват да вървят в крак с промените. През последните 15 години има много промени. За съжаление, хората плащат за спорт, за Netflix, за Spotify, но не им се ще да плащат за журналистически материали. И трябва да попитаме нашите правителства в Европейския съюз, Съединените щати, там има нов режим с Байден, а и Австралия, за да видим какви промени предстоят и национално, и в международен план. Но и ние като граждани трябва да си зададем въпроса колко ценна за вас информацията, журналистиката, и да си зададем лично на себе си въпроса готови ли сме да плащаме, за да подкрепяме журналистите и журналистите.
логистиката. Разбираме, че в Канада, Съединените щати се разглежда опита на Австралия и евентуално той може да се използва за законодателство от този характер. Смятате ли, че Европейския съюз също ще се опита да използва това законодателство за регулиране на пазара? Да, това е годината, в която не само в Австралия и Канада, но и навсякъде на други места по света ще видим големи промени в технологиите. Видяхме как беше приета директивата за защита на личните данни и в отделните държави, Германия, Обединените кралство, се приема законодателство за борба с тероризма. Но има движение в международен план, което поставя под въпрос влиянието на социалните мрежи. В началото Фейсбук едностранно реши да прекрати предоставянето на новини за цял континент, континента на Австралия. И то в седмицата преди да се пуснат ваксините, Министерство на здравеопазването, метеорологичната прогноза бяха отрязани. Обаче останаха много фалшиви новини. Така че големите технологични гиганти имат огромно влияние дори и в големите държави. Така че трябва много внимателно да се помисли за тяхното въздействие и пари. А има ли сериозни доказателства, че фалшивите новини доминират в Фейсбук в Австралия, след като бяха изключени новините там? Да, интересно проучване беше направено в края на седмицата. Проучват се тенденциите в търсенето в Фейсбук и се оказва, че Министерството на здравеопазването е свалено, благотворителни организации са свалени от Фейсбук. А фалшивите новини, антиваксърски, скептични по отношение на ваксините, остават. Така че ако човек в Австралия потърси във Фейсбук информация за COVID, ще намери 5 пъти повече информация с фалшиви новини, отколкото надежна, независима, проверена информация. Така че това е пример, който доказва какво е качеството на информацията във Фейсбук. То и в най-добрите времена не е много високо, а в този случай последствията са катастрофални. От това, което четем за този спор, ясно ли е кой пръв отстъпи, Фейсбук или австралийското правителство? Мисля, че и двете страни стигнаха до този компромис, но тук се включи и Google. Преди няколко седмици обаче Google постигна споразумение с правителството на Австралия. Фейсбук не в този случай, но в други случаи, примерно изборите през 2016 в Съединените щати, много пъти създава катастрофи по линия на пиара. Така че, може би това и до някъде се дължи на Руперт Мърдок и на спорното съдържание, но така или иначе, в този случай това беше голям провал. Фейсбук стана обект на критика и отляво и отдясно в Австралия. А Борис Джонсън тази сутрин в Лондон съобщи, че подкрепя австралийското правителство в битката срещу Фейсбук. Но наистина това е изключително изказване. Така че законът не е идеален, но той по-скоро е важно какво представлява, а именно сериозното отношение на обществото по отношение на влиянието и парите на Фейсбук и големите социални гиганти. Благодаря ви. А сега картина и звук от Марс. НАСА публикува видеозапис от кацането на своя робот на червената планета. Чува се и марсианският вятър, а данните са безценни за инженерите, които подобряват технологията за изпращане на сонди на Марс. Вижте!
Триминутното видео е запечатало навлизането на ровъра в марсианската атмосфера, спускането и самото приземяване. Кратерът Джезеро на червената планета е краят на пътуване, продължило 7 месеца при изминато разстояние 472 милиона километра. За първи път човечеството заснема кацане на космически кораб на Марс. Космическият апарат на този етап се движи с 1000 мили в час. Това е 1,75 пъти скоростта на звука. Събрани са 30 гигабайта информация и 23 000 изображения. За запис на кацането бяха предназначени 7 камери, от които сработиха 6. Опитът да се запише звук от кацането не успя, но микрофоните бяха задействани успешно на повърхността, където са уловили марсианския вятър. Това е микрофонът, който е част от системата за запис на кацането. Приканва ви да затворите очи, да си представите, че сте на Марс и се слушвате в заобикалящата ви среда. Вече е вдигната навигационната мачта на ровъра, което позволи основната камера на върха и да заснеме панорамни кадри. Тази седмица предстои преминаване от софтуера за кацането към софтуер, който ще позволи на марсохода да използва изследователското оборудване като ръката робот. Преходът ще отнеме 4 марсиански денонощия, малко по-големи от земните. Така вероятно роботът ще измине първите няколко метра в края на тази седмица. Огромен интерес предизвиква мини хеликоптера с тегло 2 кг, който пристигна с ровъра. Първо обаче трябва да бъде намерено подходящо място за пускането на дрона. Процесът ще отнеме няколко седмици. Изключително вълнуващо наистина. А днес, особено популярна в социалните мрежи, е тази снимка на Хейли Арсенал, която ще е астронавт в следващата мисия на SpaceX с екипаж изцяло от цивилни. Хейли е на 29 години и се е преборила с рак на костите. Желанието ѝ е да вдъхнови хората, че абсолютно всичко на този свят е възможно. С това аз ви казвам довиждане. Останете с БНТ и с България в 60 минути.